Уважаеми зрители, здравейте! Това е поредната ни среща в предаването на Фокус. Аз съм Веселин Пренеров. С удоволствие казвам добър вечер и добре дошли в нашето студио за първи път, телевизия канал 0, на ректора на Бургаския държавен университет, професор доктор Асен Златаров, професор Христо Бозев. Професоре, добре сте дошъл. Добър вечер на вас и на вашите зрители. А много активна, много събитийна дейност, много неща, които се случват през последните дни в университета. Но преди да заговорим за тези неща, за отправната точка, за вашата визия като нов ректор на университета, за промяната, за всичко това, което имате като идея да се случи в Бургас, свързано с студентството, с създаването на студентски кампус, на отношението въобще към висшето образование в Бургас, да ви питам, тъй като успешна, дългогодишна професионална кариера, къде ли не сте бил, какво ли не сте правили, за какво ли не сте отговаряли? Какво е професионалното самочувствие на професор Бозов с днешна дата? То е свързано основно в сферата на образованието, но и в медицината. Аз се занимавам и с медицина, и с образование. И мисля, че тези две дейности взаимно си помагат. И затова имам едно самочувствие, което ми позволява да реализирам тези задачи, които съм си поставил заедно с хората, с които работя. И те всичките са от ползата, на голяма полза за град Бургас, за всички бургазли, а и не само, и за нашата държава. Чувствате ли се успял човек? В известна степен да. Разбира се, тези всички длъжности, които заемам, те са преходни. Аз знам, че е така, но примерно много се радвам, че написах три книги, три ръководства, които според мен, особено последното, което е над 500 страници, ще помогнат да се спасят много човешки животи, защото той е в сферата на спешната медицина. И това не е много преходно. Това остава. Написаното остава. Добре. Трябва ли човек като вас, който занимава с медицина, да проповядва, мисля, че така поне е написано, така е във вашата Хипократова клетва, отношението към човека, добротата, милосърдието, нещата, които в крайна сметка ни правят истински хора, стъпваме върху някакви морални ценности. Това задължително ли въобще е в отношенията, в комуникацията с хората? Това е нещо, без което няма как да се практикува медицина, и това винаги нас, лекарите, навдъхновява. Отношението към хората, това да помагаме, но това не е само при лекарите, то е при всички медицински специалисти, защото това не случайно е най-хуманната професия, тази, която помага на човек да бъде здрав и да може да реализира всичко друго. Затова ние вътре в себе си носим грижата за човека и за неговото благополучие и даваме всичко от себе си това да се случи. Още един два въпроса така в личен ракурс. След толкова много години успявате ли да разпознаете истинското лице на един човек? Как ли разпознавате истински от неистински човек? Това е интересен въпрос и е доста трудно. Но аз повече от 20 години съм на ръководна позиция и общо взето като се срещна с някой, мога бързо да взема решение и да преценя. И така имам чувство, че в по-голяма степен преценките ми са правилни. И това е много важно за един човек, който взема всеки ден много тежки и важни решения. Да може да прецени с кого има работа и кой как може да помогне на организацията, която той ръководи. Кой може да бъде приятел на професор Бозов? Приятел, човек с чисто сърце, с открити мисли, този, който иска да се случват нещата, и най-вече обичам хората, които са активни. А какво може да ви раздели с един приятел? Лъжата, естествено. Също така бих се разделил с някой, ако той престане да бъде активен. Аз обичам хората, които създават неща, които са иновативни, които имат постоянно стремеж да се случват добри неща. Това е най-важното. Да правим добри дела. Добре. Бургас такава територия, такова предизвикателство ли за професор Бозов? Може ли да причислим част от вашата кариера като активностите, които искате да приложите и да практикувате в Бургас? Аз дойдох тук вече почти на края на моята кариера и затова искам да дам от себе си всичко, което имам като възможности, за да просперира и образованието, и здравеопазването в Бургас. Старая се това да се случи, но това ще бъде оценено от хората. Имахте ли колебания, когато се кандидатирахте за ректор есента на Бургаския държавен университет? Честно казвам, аз не съм смятал да се кандидатирам за ректор, но то така се случи в развитието на университета, че беше добре университета да бъде ръководен от човек, който е в медицинските специалности. От гледна точка на това, че
преди 5 години създадахме медицинския факултет, който вече дава нов облик не само на университета, но и на здравеопазването в Бургас, защото всичките тези болници, които се роят, строят и дават всяко от тях възможно най-доброто за здравето на хората, те няма как да се развият без кадрите на медицинския факултет и на факултета по обществено здраве и здравни грижи, който, между другото, в последните 4-5 години претърпя много сериозно развитие, защото от една специалност, медицинска сестра, ние вече имаме акушерка, лекарски асистент, сега тази година, за първа година, ще имаме управление на здравни грижи, здравен менеджмент, въобще специалности, които преди бяха немислими, но с развитието на факултета, заедно с медицинския факултет и медицинския колеж, в който вече възстановихме и помощник фармацевти, рехабилитатори. Съвсем скоро искаме да кандидатстваме за още 3 специалности пред Националната агенция. Рентгенов лаборант, медицински лаборант и медицинска козметика. Тези всичките неща дърпат университета много нагоре и беше съвсем естествено човек, който се е занимавал с такива дейности, то занимавал се с, в процес на развитие, да бъде ангажиран с ръководството на университета. И аз затова реших да се кандидатирам, за да мога всичките тези дейности, които съм започнал като декан и на факултета по обществено здраве и здравни грижи, като декан на медицинския факултет, да претърпят развитие и, дай Боже, да се случи и следващата ни мечта – факултет по фармация. Работим активно и в тази посока. Добре, преди да така да влезем в дебрите на многообразието от специалности, факултети, които предлага с днешна дата Бургаския държавен университет, е сега в момента излизаме на улицата, разхождаме с, вас в Морските градини и насрещам млади хора. И ако един млад човек ви познае, надявам се, и ви каже, професор Бозов, защо да дойда да уча в Бургаския университет? Ма с едно изречение. Без да му обясняват подробности. Да. Кое е ключовото, къде е ключа, кое е ключовото нещо, което би заинтригувало, би впечатлило, би спечелило един студент да бъде при вас? Най-важното за един университет, и това се мъчим да направим в Бургаския държавен университет, професор доктор Асен Златаров, е да даде качествено образование. Тоест, когато дойде студента да учи, той не да получи една диплома и после да се чуди какво да прави с нея, като получи диплома, да има знания, да има умения и след това да има много добра реализация. Затова ще дойдат хората при нас и ние това се стремим като преподаватели, като академичен състав, да направим във всичките ни 18 професионални направления. Ние сме един широко профилен университет, в който всеки може да се избере такава специалност, каквато иска, и то не само бургазлии, но и хора от цялата страна. Включително вече започнахме да обучаваме и чужденци. А в момента предприемате една кампания, разговаряте с кметовете от Бургаска област, провеждате активни срещи, убеждавате, търсите съмишленици, партньори. Получават ли се нещата? Да, получават се и ние имаме един двустранен процес с кметове, с заместник кметове, с директори на училища. Хора, които са в областно образованието. Да, и с учениците се срещаме. Има мобилни групи от, от нашия университет, които ходят на место, срещат се в училищата с кандидат-студенти, а и с по-долните класове, защото изграждането на най-ценното нещо, какво ще учи някой, после как ще се реализира, то не става изведнъж. Това е един процес, който се формира, може би, в последните 3-4 класа от образованието. Ние затова искаме хората да са информирани, а пък те да си свободни, да си вземат решение. И когато се виждаме с кметовете, ето днес бяхме при кмета на Камено, при кмета на Средец, но всички общини в Бургаски област с още две остава да посетим на 25-ти. Вече имахме срещи с кметовете, запознахме ги с възможностите на нашия университет, но и те ни казват какво търсят. Ето, например, един от основните проблеми, с който се срещаме, е липсата на медицински сестри. И това навсякъде? Това е навсякъде. И това е и в лечебните заведения, но и в детските ясли, и в училищата. Така че ще се стремим да увеличим капацитета на броя на медицинските сестри, които ще се обучават в нашия университет, за да помогнем на общините от Бургаска област. И другото, което също е много важно, е, че липсват въобще лица с медицинска подготовка и не случайно, точно пък днес, открихме и курса за парамедици, поредния курс за
парамедици, който помага изключително много в оказването на спешна медицинска помощ. Кои са другите въпроси, които получават от кметовите? Аз си мисля, че това в момента е един, между другото, много продуктивен процес. Просто свирявате часовника. В крайна сметка търсите реализацията на младите хора. Къде, каква нужда от специалисти, от хора в всички сфери на икономиката, на обществения живот? Да. Тоест, кои са другите места, където би могъл Бургаския държавен университет да помогне хората по места, хората, които живеят в общините на Бургаска област, пък въобще и в цяла България? Една от най-важните насоки е педагогиката, защото тя е свързана с началното и средно образование и все още педагогическите кадри не са достатъчни и в някои отношения не са добре квалифицирани. Mm-hmm. И затова правим курсове за преквалификация. А сега откриваме и три още нови специалности за първи път тази година. Едната от които е специална подготовка за учители, които ще се занимават с деца с специални образователни потребности. Примерно в един клас има няколко по-хиперактивни деца, деца с аутистичния спектър, те вече не са отделят в отделни училища. И те са в масовите паралелки. Да. И учителите трябва да имат такава подготовка, която не включва само образование, но там трябва да влезе психология, логопедия, физическо възпитание, спорт. Въобще е една по-комплексна подготовка и затова ние откриваме три специалности тази година, които да са в тази посока, да разширим нашия спектър от педагогически специалности. Други специалности, които откриваме, са в посока туризъм, защото туризъм е един от основните поминъци, да не кажа най-важният за Бургаска област, а пък е изключително важно кадрите в туризма да са добре подготвени и затова тази година откриваме в колежа по туризъм, където се учи 3 години за професионален бакалавър, три специалности. Едната е туризъм и предприемачество, туристически бизнес и предприемачество, в който ще обучаваме как да се открие някакъв малък бизнес в сферата на туризма. Примерно къща за гости, хотел, ресторант, пицария, фурна. Там ще бъдат насочени общо за професионалните усилия на преподавателите. Как да помогнем предприемаческия дух. И това ще бъде една хибридна специалност между туризъм и икономика. Така че всеки, който открива малък бизнес, да може да си направи сметката, но и да знае ресурсите, с които да го постигне. Другата специалност, която откриваме в туризма, пък тя е свързана с здравословното хранене. Което това е нещо... излезе много на дневен ред. Това е модерно, но пък е и много нужно. В момента предвид за бързания, динамичен начин на живот, въобще нещата, които спестяваме от правилния порядък, как да живеем. И все повече се налага това. Биохраненето. Готвачите да знаят как да приготвят храни, които от една страна са здравословни, от друга страна пък да се намали влиянието на алергенните фактори. Ага. Всички, които предизвикват алергични заболявания, те вече ги има като надпис на храните, но как точно да се приготвят по-добре за консуматорите. Ето в тази посока сме си съсредоточили усилията тази година и това да са едни модерни специалности, които да привличат младите хора, защото оказва се, че те все по-малко искат да учат като време, но да бъде по-интензивно. Ние им се учи вече по 5-6 години. Т.е. да съкратите периода на подготовка, на обучение. Да получават в този по-кратък период повече знания. Е, това е важно, защото те вече студенти идват за знания. Никой вече не идва само така за да вземе една диплома. И това пак е част от тая скорост, на която живеем. Да. Никой не чака, нямат време за губене. Сега, утре, веднага. И това е съвременното висше образование. Другото, което се концентрираме, е да направим курсове. Така че с няколко месеца курс, човек да придобие повече знания, които в програмите на Министерството на образованието и науката примерно трябва да ги придобие за 3 или 4 години, както са професионален бакалавър и бакалавър. И в тази посока откриваме днеска центъра за професионално обучение. Там ще минават тези курсове, които са от няколко седмици до няколко месеца. Това могат да участват в тези курсове хора, които вече имат образование, т.е. степен висше образование. Да. И понеже попитахте какво пък не дават като обратна връзка кметовете, точно в тези курсове за квалификация, за преквалификация, които ще провеждаме, можем и ще помогнем на общините в различна насоченост. Ето, например, кмета на Сунгурларе искаше курсове по английски език.
за 10 човека от общината ще организираме курсове по английски език. Други кметове, повечето даже, искат да подготвяме пък тези кадри, които са свързани с социалните дейности. И, например, в повечето общини има центрове, които се занимават с грижа за деца, за възрастни хора, патронаж, включително за деменция, домашния социален патронаж. Всичките тези хора ние можем да ги обучим, така че да оказват една по-качествена грижа, защото имаме тези възможности и затова за нас тази връзка е много важна с кметовете. Отделно... Тя, надявам, ще бъде не просто в момента като президент, а ви трябва постоянно да поддържате, да обменяте информация. Това ще бъде политика на общината. И разговори, да. Също така, обучение на администрацията. Защото и администрацията... Повишаване, така наречения административен капацитет на хората, които работят в самоуправлението. Постоянно излизат промени. Особено електронизация, дигитализация, там където ние имаме много добри специалисти в областта на компютърните науки, на дигитализацията, можем много да им помогнем по-бързо да опресняват своите знания и да придобиват по-нови умения. Пак това е в услуга на хората, т.е. по-бързо, по-бърза информация, по-бързо обслужване на хората. Ами всички сме чакали на гише, както се казва. И чиновникът там е номер едно. И скърцаме с зъби, гледаме. И той е недосегаем. Да, кога по-бързо ще стане. Ето затова искаме това помогнем. Са много амбициозни неща, професори, които в момента ме разказвате. Това е целта на един университет. Това е мозък... част от тези, от тази в кавички хубава активност, нали? Да. Тая безпределност, която слагате, ще издържат да, темпото, хората, които работите, скоростите, които залагате. Ще издържат. Университетът, в принцип, е един мозъчен тръст. Затова в него има академичност. Тези хора това са учили, те го развиват, преподават и на тях им идват идеи. И когато им дойдат тези идеи, те трябва да ги предадат пак на хората, които имат нужда от тях. И ние в това отношение, аз съм казал и на всички кметове, можем да им помогнем с експерти, когато е необходимо, защото имаме във всички области. Това са 18 професионални направления. Точно така звучи. Всички инженерни науки, транспорт, полетематично и машиностроене, като многообразие от целия живот, събран в един университет. Икономика, администрация, туризъм, педагогика, история, философия. Искаме да направим сега една нова хибридна специалност, така се казва модерно, когато се правят между няколко университета. С Софийския университет, която е английска филология. Няма я в Бургас. Няма я, така е. Ще го задействаме с колегите, ако имат желание, ще го направим. Сега правим пък с Националната художествена академия, техния филиал в Бургас, една специалност, която се казва технология на витража. Една много съвременна и модерна специалност, в която ние ще помагаме с нашата технология на стъклото, което се изучава при нас, пък те са специалисти, които рисуват и също са едни модерни специалности, които заедно с другите университети да ги правим и да бъдат в полза на студента. Това е също много позитивно, което говори, че в момента не слагате стена между различните университети, ето ви говоря за диалог. Да. За сътрудничество, за търсене на общи цели, общи идеи, които да представите още пред хората на Бургас, които искат да се обучават в висша степен на образование. Тоест няма... Да, естествено, че има конкуренция, но тя е на... Той е позитивния на принципа на предлагане на повече, истинско, ценно и така нататък, а не другото, което е, нали, така наречената нелоялна конкуренция. Дай, сега в момента ние сме ние, а другите ни интересуват. Напротив. Така е, в академичните среди по принцип конкуренцията е нещо, което е градивно. И затова ние подписахме меморандум с всички висши училища, които са на територията на Бургас. То беше по инициатива на кмета господин Николов. И в този меморандум си обещахме да се сътрудничим и помежду си, но да сътрудничим и с общината. И ето пак по инициатива на кмета се изгражда вече този студентски кампус, който ще бъде уникален за страната, а може би и уникален за Европа, защото такова сътрудничество между община, висше образование и бизнес, защото там ще има и бизнес, защото ще има лаборатории, които ще произвеждат един продукт с принадена стойност, няма го на друго. Говорим за тотална иновация от към поглед към така предлагане форма на висшето образование, обучение и преподаване. Е. Ние имаме един такъв прекрасен пример в нашия университет. Кой е това? Е лабораторията по математична химия, която съчетава в себе си химия, математика и
провеждане на клинични изпитвания на лекарства, но по виртуален път. По този начин се спестяват много средства и на фирмите, и някак си едно лекарство, което, което е изобретено и трябва да се тества, минава по един по-безболезнен за пациентите път. И тази лаборатория по математична химия с ръководител професор Мекинян, който съвсем наскоро избрахме за доктор хонорис кауза на университета и която скоро ще чества 40 години от създаването си. И тя мисля, че има абсолютно запазно място още на световно ниво. Точно така. Тя се търси от всички известни фармацевтични фирми в света и работят с голяма степен с печалба. Тоест науката, заедно с практиката, създава една принадена стойност, един продукт, който е уникален. И точно това трябва да бъде целта на науката. Тя да не бъде една самоцел. Някой написал нещо, за да стане доцент или професор. Какво от това? Тоест да влезе в употреба в живота. Да, важното е какъв ще е резултата. Като си написал нещо, как ще се приложи и какво ще помогне. Ето това правят в лабораторията по математична химия. И аз се давам за пример на всички в университета. Към това трябва да се стремим. Имате огромна база, като това, което е в основната база, те е прилежащи територии, където е педагогическия, където е факултета по туризъм, нали така? Факултета по туризъм. Колежа по туризъм. Тези прилежащи площи, това ми прилича на един европейски модел на кампус, т.е. преподаване, спане, учители, спортни бази, неща, които територии, които могат да бъдат полезни въобще към самото обучение на дадени специалности. Точно, това е много амбициозно и също време това го има в Бургас. И го няма почти никъде в България. Тази огромна територия, която разполага Бургаския държавен университет. Виждам, че лека по лека идеите и там навлизат и почват да се оползотворяват. Т.е. да се мисли в тази посока за комплексно обучение на студентите. Това е един невероятен потенциал, който ние се стремим да оползотворим. И преди месец възстановихме столовото хранене, което поради COVID-пандемията от 3 години нямаше хранене на студентите и на преподаватели. Огромен интерес сега. Всеки ден храната свършва някъде към 2 часа. А това са поне 20 тави с вкусна храна, която помага много за по-доброто прибиваване на студентите. Ние имаме вече не само български студенти, имаме студенти от 16 националности. Затова всеки от тях открива богатство. Които се обучават в университета. Тоест и не в една специалност, те се избират многообразието, повече в медицината. Да. Нали? Да. Но има в други специалности. Но те откриват богатство на българската кухня. Това също е едно възпитание. Съвсем скоро открихме миналата седмица студентския център, който преди беше една дискотека, която беше абсолютно запусната. Те знаеха всички бургазия, да, знаем, ари като по-мария знаем, да. Но беше много западнала и със средства от дарения и с труда на студентите, особено с този на председателя на студентския съвет Десислава Комунова, с всички от студентския съвет, с доброволен труд се създаде едно място, където студентите могат да се чувстват много добре, защото там има 80 места и ние го оборудвахме с 3 лаптопа, с Wi-Fi, безплатен Wi-Fi в цялото пространство за студентите и с един голям скенер и принтер, който може да се използва от студентите. А това е място, където студентите могат да се събират и аз искам те да раждат идеи, събирайки това, се. Като това като споделено пространство. Да. Там за размяна на идеи. Библиотека и да бъде един... Всяки мисли свързани с движение напред. Както е модерно да се казва, да се превърне в един студентски инкубатор. Там, като се събират студентите, да се раждат идеи. Другото, което направихме в последните 6 месеца, е откриването на 3 музейни експонати. Това защо трябваше? Защото искаме да спазваме и традицията, но от миналото през настоящето да хвърляме един мост към бъдещето. И колегите от различните факултети, първо от факултета природни науки и факултета по технически науки, открихме музей на химията миналата година. След това музей на педагогиката с подкрепата и с труда на колегите от факултета по обществени науки. И съвсем наскоро, на 9 този месец, малко след Деня на здравето, се откри и музей на медицината. Така че с тези експозиции ние не само хвърляме този мост между минало и настояще към бъдещето,
но и показваме на студентите какво е било в университета, какво може да се направи, а и тези експозиции, те са отворени за всички бургазли абсолютно безплатно. А ще да ви питам, дали могат и хора, които не се обучават в университета, да ги посетят и да ги разгледат? Може всеки да ги посети, да ги разгледа и ние постоянно ще работим в посока тяхното увеличаване. Ето сега, съвсем наскоро ще предстои подобряване на средата в музея на педагогиката. Там ще се откриват различни изложби. Първо, една от тези изложби ще се представи в НХК и след това ще заеме своето място в музея. Аха. С платна на Тончо Русев. Супер, това така, прекрасно. Така че това са неща, които са свързани с най-големите ценности на бургаския начин на живот. Културата и изкуството. Значи, доколкото ви разбирам, искате да направите всъщност едно пространство в университета, което да бъде притегателно на всички бургази и гости на Бургас. Да. Свързано с история, с култура, с традиции, с обичаи, с начин на живот. Всичко това, което през годините се е случвало и ще се случва тук на територията на Бургас и на Бургаска област. И то не е само на територията на кампуса. На тези, ние имаме 150 декара в самия кампус. Споменахте ми там амбициозни идеи за откриване на ботаническа градина, за опитно поле и така нататък, които да бъдат в помощ на студентите по различните специалности. Там ще направим заедно с цялата технология, процеса по откриване на факултета по фармация, построяването на новата сграда, която е прекрасна, и в навечерието на 24 май съм поканял архитектите да я представят пред българската общественост, ще направим и една ботаническа градина, в която тези билки, тези растения, които ще ги учат в факултета по фармация. Кога? Не питам. Но и помощник фармацевти. Кога не питам? Съвсем скоро ще стане. Скоро. Всичко това ще бъде един процес. Не говорим за другото, за магистърската програма фармация. Това е един процес, който не зависи само от нас, но аз лично се надявам в рамките на около 2 години всичко да е завършено и да можем да приемаме първите фармацевти. Но така или иначе, то е полезно и за лекарите, и за биолозите, за помощник фармацевти. Въобще ще бъде една такава ботаническа градина, ще бъде много важно място и за децата на Бургас. Защото те ще виждат там неща, които няма къде да ги видят на друго място. Другото, което имаме като идея, е да направим нещо, както ако се сещате на времето, имаше опитно поле. Учебно опитно поле. Да, там пък да се засаждат различни зеленчуци, плодове, които с грижата на студенти, преподаватели, да бъде едно такова място, в което да виждаш плодовете на своя труд. Като засадиш дръвче, да се грижиш за него, да видиш какво ще излезе. Ето тези неща нас не позволява това, че имаме голяма територия. Другото, към което ще се стремим, това е в другата част на университета, която е в морската градина. Е, там имате прекрасна територия. Да. Там, където е колежа по туризъм и прилежащия хотел. Всичко това спечелихме едни средства от МОН в края на миналата година за капиталови разходи и целият колеж по туризъм с тези средства в около 1,5 милиона ще го преобразим, така че учебните зали да станат едно притегателно място не само за обучение по туризъм и на българи и на чужденци, но и за организиране на събития, защото ние там имаме хотелска част, която също ще започнем да реновираме със собствени средства. Имаме огромен паркинг и имаме една прекрасна локация. Така че това е место в нашите представи, е место, където може да се провеждат много неща, които са свързани с живота в Бургас, с науката, с културата. Въобще е место, където ще бъде достъпно за всички. И там събитията, които ще се провеждат, ще бъдат свързани не само с университета. Те ще са свързани с живота в Бургас. Това звучи толкова интерес, което ми в мен споделят и което уважаемите зрители научават от тази изключително амбициозна, но тя според мен и реализуема програма. Това не са някакви неща, които няма как да се случат. Просто пак се връщам в началото на разговора. Човек, когато има пред себе си мечти, енергия, амбиция, активности, няма невъзможни, непостижими така неща. Добре, Пето, гледам, ходите, поддържате така нареченото международно сътрудничество на университета, подновявате някъде такива междууниверситетски връзки.
Скоро ходихте при нашите южни съседи в Турция. Да, бяхме на посещение по покана на ректора на Тракийския университет в Одрин, цялото академично ръководство и се договорихме да продължим реално сътрудничество между преподаватели с преподаватели от двата университета и между студенти. Подписахме един меморандум за сътрудничество с Тракийския университет и най-сега ще организираме една конференция, научна конференция, в която ще участват и студенти, и преподаватели от двете страни, така че те да се сближат по естествен начин. Защото това, което сме разписали на хартия, ако не участват хората, ще остане само едно пожелание. И затова искаме да ги срещнем. Кога да почвате есента? Да, следващата ни цел ще бъдат два университета в Гърция, един от които ще бъде в Солун. И така постепенно около нас, което е достъпно място, примерно Одрин, на 2 часа и половина път с кола. Така е. Достъпно място за студенти и преподаватели от двете страни, да можем да правим по-добри неща, защото колкото повече хора мислят, е по-добре. Добре, трябва да... Много интересно ми беше и трябва да ви кажа, че наистина успяхме така да завладеем публиката. Убеден съм в това. И пак ще ми гостувате. Обаче все пак на финала, ако се върнем към началото на разговора, няма да ви питам защо трябва младите хора да изберат Бургаския държавен университет. Поне на мен ми стана ясно. Ако мога да се върна години назад, отново бих избрал, примерно, да не уча в Пловдив и да дойда в Бургас да се получа своята степен на висше образование. И все пак, каква е мечтата за университета? Сигурно имате по-съкровени мечти, които така са по-комплексни, които имат по-далечен взор, професоре. Аз съм човек, който си поставя задачи и цели и обикновено давам всичко от себе си това да се реализира, но за мен е много ясно, че една птичка пролет не прави и затова разчитам на един прекрасен екип, с който работя и с който реализираме голяма част от целите, които съм заложил в мандатната си програма. Част от тях вече се случиха. Има други, които предстои да се случат. Общо взето това е един не много голям кръгозор. Но пък за сметка на това, когато се дадат едни насоки за развитието на бъдещето, те ще се следват и от следващите ректори. Говорите за приемственост. Да, абсолютно. Това е изключително важно за един университет. И бих желал университета да се развива в посока иновации, посока предприемачество, посока наука и обединението между тези неща. Защото това води към по-добро практическо битие на всички, които са свързани с университета и на студентите, те се реализират много по-добре, когато получат най-иновативното, което може да се получи при нас, и на преподавателите, които пък ще изпитват удовлетвореност, че са предали своя опит, това, което са научили на студентите. Много благодаря. Аз ви желая да запази своя устрем. Много е важен човек да запази своя устрем. Да. И своята целеустременост, погледа към бъдещето, което в крайна сметка е осеян с толкова хубави обнадеждаващи неща. Ползите за всички. И за студентите, и за Бургас, и за хората, които посещават Бургас. Защото просто променяте града и средата, в която живеем. Да, ние имаме и много други идеи. И можем да ги осъществим само с помощта на хората, заради които ги правим. Това е най-важното при нас. Да реализираме това, което смятаме, че е добро, но то да носи добро и на другите. Това е целта и това е нещо, което всички ние се стремим да правим. Добре, много благодаря за този разговор, желая успех. Уважаеми зрители, беше ми интересно, беше ми, надявам се и на вас, интересен този разговор. Гост беше професор Христо Бозов, ректор на Бургаския държавен университет, професор доктор Асен Златаров. До следващия път!